Здравейте, вие сте с ЗАК, зоната за артисти и креативност. Ще си говорим за скандала. Аз съм Изабел Симеонова, профил PR, маркетинг и реклама в ZAK Frame Academy. Какво всъщност означава скандала в маркетинга и откъде произлиза? Скандала Какво генерално е свързан с нарушаване на някакви норми или пречупване на някакъв тип взаимоотношения. Но в случая това, което наблюдаваме напоследък е, тъй като живеем в такава силно медийна среда, за да се привлече внимание, тъй като всички е известно, че страдат от дефицит на внимание, се използват точно такъв тип стратегии, като провокации, за да се разшири аудиторията, за да се задържи внимание и да се мултиплицира самото съдържание. Тоест, вече може да кажем, че не самото съдържание е това, което е важно, а начинът, по който бива пресъздадено и как бива интерпретирано от публиката и от зрителите. Това нов подхват ли е или похват? Подхват, защото те те подхващат и те водят право в магазина да си купиш продукта, ако той наистина е достатъчно скандално презентиран, може би, не знам. Ами аз мисля, че това не е съвсем нов подхват. Обаче се ползваме Подхват звучи добре, да. Звучно е. Хората са любопитни по природа, винаги са били, така че винаги провокацията и конфликта е това, което всъщност движи нещата напред. А има ли граници, в които не трябва да се прекалява? Не знам, може... Ти мислиш, че има граници, които не трябва да се... Но това, което виждам в всяка една област, която се ползва тази стратегия, някак си винаги се преминават границите и често пъти се стига до крайности, наистина. То всъщност скандала не е ли точно това да се мине една граница, така че да може всъщност да се привлече вниманието, защото ако е нещо, което е добре познато, нали, така с комерциален подход и няма нищо скандално и не е мината някаква граница, това да не привлече всъщност вниманието. Защото аз така си го представям, че всъщност скандала идва от това, че се случва нещо нетипично, това възбужда интереса на хората, провокира ги, дразни ги, защото до някъде скандала има за цел да раздразни този, който гледа и дори да не харесва продукта или човекът, който е в центъра на скандала, всъщност той му дава вниманието си и преста да го хейти, примерно. Да, точно така е. Затова и в този случай един човек, който е много по-скандален, някаква личност, която провокира съдържанието си, ни прави длъжни по някакъв начин да се ангажираме с нея, независимо дали я харесваме или не. И от самото ни любопитство ни движи. Искаме да разберем какъв е този човек, струва ни се по-интересен от другите и дори да не го харесваме, ние всъщност се занимаваме с него. До кога обаче? До тая следваща граница, това ми е по-любопитно. До кога? Докато не стане време, не се изчерпва. Или не се замести с нещо друго. Точно така. Всяко чудо е за 3 дни, всяка реклама не е лоша, защото в крайна сметка помага и провокира интерес. Аз сещам за последната реклама, която, нали, така беше много скандална. Това беше на Баленсиага, нали, тази чанта, която изглежда като турбичка за боклук, най-обикновена. Тя всъщност е кожа на чантата, но това, което е все едно обикновена чантичка за боклук. И това нещо породи толкова много така дискусии, как може $2000 да струва тая чанта, кой би си го купил. Това чисто психологически как може да действа? Ами Изи, като един психолог, може да ни Добре, аз ще кажа какво си мисля. Аз си мисля, че това би подействало, едните ще се възмутят, нали, много ще плюят как може $2000 да струва нещо такова толкова безмислено, докато другата част, може би към които е насочен този продукт, а това са, нали, да речем,
хора с висок статус, биха си казали, аз съм толкова екстравагантен, толкова съм богат, че мога да си позволя да дам $2000 за нещо, което прилича на буклук, т.е. да се направя на беден. Да. Не знам, така си го обяснявам аз, но обърнах се към теб като човек, който се занимава с маркетинг. Това работи ли? Или по какъв начин работи? В повечето случаи, ако наистина не се премине една граница, например, стига се до дела в много случаи, но ако се хване под формата на шега, наистина отвоява ефекта и работи добре. Например, ето сега Тимати Шаломе. Последното му изказване за операта, не знам дали сте го чували, да, човека излезе и каза, че операта вече е отживелица, че никой не се интересува от нея, пък направи много добра реклама за всички, които се занимават с опера и балет. Мисля, че не знам дали конкретно спомена и двете, но... И двете. Да. Това е по-скоро позитивен маркетинг. Той е позитивен за всички, които се занимават с това изкуство, защото те се възползваха от тази негова, дали е... Той е неумишлено в случая, нали? Той си прави лоша реклама, но без да иска го направи. Но пък подбуди интерес. В същото време обаче беше малко преди раздаването на Оскарите и немалко наблюдатели и анализатори казаха, че едва ли не това изказване му е коствало Оскара, за който той беше номиниран за главна мъжка роля. Тоест един скандал може да работи положително за едно, в същото време да ощети друго. Точно така, да. В случая той се опита да по този начин, пренебрегвайки това неговото снисходително отношение към всички хора, които се занимават с този тип изкуство, направи добра реклама за самите тях. Не толкова за него, пък за естеството. Да. Може ли за всеки продукт, за всяка сфера да ползваме скандала като подход за привличане на вниманието? Ами, ето, например, в изкуството конфликта, който е заложен в дадено произведение, например, независимо дали е реклама, дали е книга, дали е театър, дали е пиеса, филм, винаги трябва да има конфликт. Няма как да функционира добре и да провокира интерес. Чрез конфликта ние достигаме до много хора. Това дава и дълбочина. Конфликта значи ли абсолютно скандал? Не винаги започва така. Самото съдържание има някакъв конфликт, който в последствие може и от друга страна да провокира съвсем нещо различно. Ето, например, пак се сещам филма с Блейк Лайвли It Ends With Us, 2024 година. Никога повече. Балдон. Филма е направен по роман. Този роман третира темата за домашното насилие, нещо съвсем сериозна тема, но по някакъв много различен начин. Пък те избират да рекламират самия филм. Тоест едно лековато отношение, ни интервюта, цялата маркетингова кампания с своето отношение така по-леко към филма, пък провокира още по-голям интерес, защото подбуди много негативни реакции. И независимо дали някой имал интерес към новия филм, в който участва Блейк Лайвли, да си спомням на кой режисьор е, всъщност не е. Да. Който обаче премина в един скандал между тях. Скандалът беше на няколко нива. Първото беше това, че филма се промотира като едва ли не някаква любовна лека романтична драма, пък всъщност темата е за домашното насилие и някакси тя много лековато го рекламираше с усмивка и затова възбуди така негодованието на хората. И тук това се замислям, че всъщност един такъв скандал, това, което прави е да разделя хората. Ние сме тези, които... той филм е лекичък, от време на време се случват там някакви сцени на домашно насилие, но по принцип е романтичен филм. И другите, които бяха, ние гледаме всъщност филма от призмата на хора пострадали от домашно насилие или през тази тема. И така стана малко... Тоест, този скандал, независимо дали си в тим, ние гледаме на филма като романтична там драмичка или на филм, който всъщност говори за една сериозна тема, ти си ангажиран емоционално с него и това го прави търсен. Защото дали ще ти хареса или не, няма толкова много значение. Важното е, че ти ще отидеш, за да го гледаш, за да видиш тезата, която имаш ти и тима, който си взел, дали е правилният. Т.е. да можеш да се аргументираш в такива срещи като нашата. Защо този филм или този конфликт или тази страна е по-правилната от другата?
Точно така. И един конфликт може да доведе до скандал, много по-вероятно, ако наистина засяга някаква болезнена и деликатна тема. Много по-малко вероятно е да се скараме за чашата с вода и това да се превърне в нещо много сериозно, отколкото в случая темата за домашното насилие. Тоест трябва да ангажира емоционално човек. Точно така и да, може би, наистина по-чувствителните теми провокират по-скандални реакции. И по-силни реакции. Но като си говорим, нали, така, за емоционалния отговор в рекламите, филмите, изобщо във всичките продукти, може би каквато и да е емоция, ако може да предизвика някакъв продукт, това би било скандално. Тоест силен гняв. Много хората се ядосат, примерно, на Ryanair, че почнаха да искат, или имаше такива идеи, което за мен също беше маркетинг и пиар, да таксуват за тоалетната в самолета. Или това да има изправени правостоящи места, да. Правостоящи, което абсолютно те ангажира емоционално и се ядосваш, нали? Как така ще ми искат 5 евро за да ползвам тоалетната на някакъв полет. В същото време името на компанията става върти се по медиите, хората правят мемета, коментира се в социалните мрежи и това си е една безплатна реклама, която е задействана от емоцията гняв към тези, които я пускат. Ами да, то много по-вероятно е всъщност до капитализация да се достигне от цялото това нещо. И по канала има нещо, има нещо непредвидимо, никога не може да разберем. Да сме сигурни на 100% как ще повлияе това. Точно това сега се замислих. Има ли механизми някакви, в които скандал вече е реализиран? Той е направил ефекта в зрителите, в клиентите. Как от този скандал да отидеш към същината на това, което всъщност искаш да предложиш, продадеш, разпространиш? Да, точно това също е много любопитна тема. Ето в случая говорихме преди малко за филма с участието на Блейк Лайвли. Какво стана от цялото това нещо? Ние разбрахме, че някои хора се съдят, че са подходили така твърде наивно към тази тема, но не знам всъщност дали по същество въпроса с самия този проблем беше изобщо засегнат. Според мен не, защото то колко се изнесе изцяло между взаимоотношенията между нея и въпросния Балдон. Да, но между това, според мен продажбите на филма си вървяха. Защото там темите бяха, освен тя как е промотирала филма и личните отношения между тях по време на снимките. Там се говореше за прекрачване на някакви граници по време на снимките. И пак ти трябва да отидеш да гледаш този продукт и филм, за да видиш наистина ли има прекрачване или не знам, аз това си мисля, че... Аз гледах филма в интерес на истината и после се разшумя този скандал. И чисто като актьор мога да кажа, че според мен и тя си свършва добре работата и аз после разбрах, че той е и режисьор, освен че е главната мъжка роля. Може би моето мислене е такова, че не обръщам внимание на такива шумотевици. Не, че не ги има, не, че не искам да ги дискредитирам по някакъв начин, но филма, това, което трябваше да ми каже, ми го каза. Аз възприех тази тема. Виждам, че е защитена чисто художествено. И по никакъв начин, дори обратното, по някакъв начин този скандал ми взе от удоволствието от това, че съм станал свидетел на един добър иначе художествен продукт. В този смисъл, наистина пак как се излиза от скандал и да се отиде към същината на нещото, което предлагаш. И дали този скандал, вместо да направи ефекта вау, ще направи ефекта на по-малко внимание. Обратима такава някаква... Да отблъсне хората, вместо да ги придърпа. Да, възможно е да има и такива скандали, които всъщност отблъскват хората от дадена марка. Аз сега сещам друг пример пак с Баленсиага. Имаха една кампания с деца и използваха BDSM инструменти с децата, което всъщност направи точно обратното. Беше скандално, но по-скоро отблъсна. И дали всъщност моралните ценности на обществото, на хората, когато се сблъскат с скандала, по-скоро това не ги отвращава. Когато стане въпрос за нещо, което морално като цяло обществото не хареса и това е, да речем, някаква експлоатация на деца или нещо такова. Защото това също имаше много силен отзвук. Точно така, но начинът, по който се усвоява от рекламата прави малко по-безопасно
защото, както казахме, ние сме късопаметни. Ако не е това, да, ще помним тази кампания, ще отблъсне за момент, но след известно време този момент ще премине, защото още неща много ще са се случили. Тоест ще има някой фокуса ще е върху съвсем различно място. Да, ние сме заляти от информация, всеки ден излиза нещо ново и може би заради това все по-често като че ли попадаме на скандални реклами или скандали в така известните хора, за да се привлече някакво внимание, защото трудно вече вниманието на хората може да бъде задържано на по-голям процент и трябва наистина да е нещо, което те изкарва от коловоза, за да може да седи малко по-дълго време в съзнанието ти. Да, точно така. Ние избираме да задържим вниманието си все пак, но винаги ще дойде и нещо друго. Да, след това. И всъщност има ли значение дали скандал е свързан с морални ценности или с човек? Тоест конкретно лице, конкретна фигура. Примерно спомням си за развода между Джони Деп и Амбър Хърд. Да. Аз не знам подробности от този развод шумен. Само помня, че на него кариерата му се възстанови, а тя тепърва започва да снима отново. И някак си веднага, понеже са хора конкретни, може би не направи толкова силна връзка с масата от хора, които останаха свидетели на това нещо. Отколкото ако беше някакво събитие, както е тая темата за децата и редно ли е децата да се рекламират с такива... Виж, винаги според мен, когато е свързано с скандали, които са за звезди, обществото е много заинтересовано, защото е като че ли малко надникваме зад кулисите и зад този перфектен имидж, който имат звездите и виждаме всъщност, че и те имат проблеми и че те също не се справят добре. И това някакси действа като един мигновенен допамин за нас. Ето, дори и те имат проблеми и не се справят и са, нали, там пияници, наркомани, лоши са им взаимоотношенията, което мен ме поставя в една така позиция на... Караме да се чувствам добре. Добре, че много е кофе. Да, ама ти си някакъв авторитет, някаква звезда, обаче ето пропука се, значи и ти си същия, което може би това е нещо, което много ни интересува какво се случва с звездите и нали, това е винаги на първо място. Да, според мен е едно такова скрито воайорство. Да, абсолютно, това е вярно. Имаме интерес наистина да изпитаме, да надникнем в живота на останалите и тези, които ни се струват една идея по-недостъпни. Има ли възможност един скандал да обедини хората? Не просто да ги привлече към нещо, а да ги обедини. Да, мисля, че малко по-рано го казах, че когато има някакъв скандал, някакъв конфликт, ние си избираме коя страна да защитаваме. Тоест, ние ставаме принадлежни към групата, която, да речем, подкрепя Балдони или си към групата, която подкрепя Лиди. Това е много характерно. Така се чувстваме всъщност принадлежни към някаква общност, обединени. Защото помня, че преди време, например, когато в Европейския съюз, мисля, че имаше една изложба, която автора беше представил България като стъпалата на един външен клозет. Там много ли скандализира? Да. И някакси наистина много ни обедини в това да го хулиме това, колко не ни разбира, колко много ни е обидил. В същото време ние не казахме, добре, ама какво можем да предложим на обратното на този скандал? Ако това не е България, окей, кое е България тогава? Тоест, какво излиза от този скандал? Как излизаш от него? Как онова, което се прави, в крайна сметка по същество стига до зрителя? Не знам ние как можем да излезем от скандал, който е създаден от нещо външно от нас, но това, от което може би излезнахме, нали, бяхме по-обединени, нали, ние не сме такива. Имаше някакъв миг на обединение, което спомогна за това малко така да се поспои обществото и да имаме общ враг. Нещо, което е извън от нас и може би ако ние започнем по-често така да мислим без да има нужда от скандал, т.е. да бъдем малко по-обединени и да се питаме, какво можем да направим, така че да речем да не ни възприемат като тоалетна, ами като нещо значимо, какво можем да направим?
Да, и в този смисъл и скандалът може да бъде градивен. В случаят провокацията, която е отправил автора, може и да постигне някакъв градивен ефект. Тоест, нали, да се Трябва да погледнем... провокира някакво единомислие Точно така. у нас, което иначе до голяма степен липсва. Да, в този ред на мисли той пак е полезен, този ход. Все пак това е една провокация, която цели нещо. Въпросът е, че резултата не винаги остава ясен. Да. И не може да се предвиди, да. Достатъчно ли е само скандала, за да направи един продукт значим? Примера ми е от разни и национални, и световни реалити формати или въобще продукти на шоу-бизнеса, в които просто някакво лице, някакъв артист завърта се някакъв скандал около него. Този човек не е малко време в центъра на вниманието на медии, на обществото. И после се разбира, че всъщност той е нищо друго, освен този образ, разработен скандал. Ако самия персонаж е подплатен или продукт, тогава вече може да се възприеме и позитивно. Нали? Има такива хора, които оценяват точно такъв тип провокации. Нали? Това е умишлено все пак. Когато наистина има авторитет, има и знание, което се крие за това нещо, но ако един жест просто е така празен или човек изпразен от съдържание, ще отмине доста бързо. Тоест, да, ставаш известен сега, за момента, спотлайта, всичко е върху теб, но в крайна сметка какво ще остане след 3-4 години от твоето медийно присъствие? Може би нищо. Но това е според мен е проблем на човека, който е станал обект на този скандал. Само, че не е само той като фактор. Там са медии, там са продуценти, там са някакви други фигури, които задействат процесите. Тях не ги интересува какво ще се случи с човека, тя ги интересува в момента ние да имаме гледаемост. Тоест, на нас трябва скандал сега, не мисли за после, нали така? Ама да, те и не са длъжни да мислят за после за човека какво ще прави. Той е този, който после да преизгради образа си, да всъщност да си каже, да, това беше шоу и ние трябваше да бъда така, за да остана по-дълго, примерно, в това шоу. А след това той носи отговорността как ще се предлага и какъв продукт изобщо ще предлага. И да, както каза Изи, ако ти нямаш покритие, ако всъщност си изпразен от съдържание, ти ще изчезнеш много бързо. Там като свърши предаването или момента, в който светлините са към теб, ти отново оставаш никой и... Точно така, ако не умееш да останеш в пространството и както ти каза, да преизградиш образа. Ето, например, като Кардашианс, които брандираха себе си. Тоест, те продължение на години се утвърдиха вече на пазара с различни бизнеси, но всъщност цялата тази история то се развива драматургично. Да, започна с една провокация. Да. Което ми напомня, че в крайна сметка с годините се промени и погледа към това какво е скандално. Едно време Мадона, мисля, че беше на някакви гради и излезе с много скандално. То не беше извинение, то беше цяла акция, провокация, която от днешно време, ако го погледнем, въобще не би ни скандализирало. Да, вече станахме много толерантни към скандала и това до някъде води до тая липса на чувствителност наистина към естетика, към вкус, към някаква класа. Някакси по-склонни сме да приемаме някакви пошли неща, защото вече не им обръщаме внимание. Границите се варират някъде. Не е нещо ненормално, то е по-скоро е нормално и ние сме това е поредното, подминаваме го. Да, случва се. Има и го този обратен ефект, че ти вече търсиш нещо, което е по-нормално. Ето в случая тези всичките либерални, нали, ценности, всичките възприятия, този либерален вкус, пък понякога в други хора провокира обратното, нали, към консерватизма. Казваш си това, да сме по-нормални, по-обикновени, да не е всичко скандално и ненормално. И в случая, може би сега наблюдаваме и такова залитане. Тоест нормалното може да се превърне новото скандално. Тоест скандалното се отекчаваме от него и се връщаме отново към традиционното, към спокойното, да, в релсите, да. А това връщане може ли пък някаква страна да ни върне в някакъв застой, примерно света да се развива напред, а пък ние, нали, защото искаме да сме консервативни и да сме нормални, което, нали, аз не знам какво означава нормално в днешно време и кое е нормално.
да ни остави така пък малко да сме назад с нещата. Нормалното по-скоро не е ли тенденцията? Сега за момента. Това, което се случва, не знам. Тоест, то не е нещо константно, то е сега в момента е така, но утре може да бъде друго. Ами не знам. Ами се струва, че двете неща са свързани. Един скандал изгражда дадена реалност. Тая реалност в един момент се превръща за нещо нормално. И това нормално трябва в следващия момент да бъде изградено, да бъде разрушено по-скоро с нов скандал. И така едното развива другото. Точно така, те са Има такова някакъв непрестанно отношение. цикличност. И да, взаимовръзка. Но със сигурност произвежда нещо ново. Винаги, всеки път. Не е връщане на 100% към старото, винаги е нещо ново. И някакси така като обобщение произвежда нещо ново, но всъщност натиска бутоните на нещо старо, защото винаги е свързано с някаква емоция, която да породи нашето отношение към дадена случка, ситуация или нещо такова. Точно така и най-често е негативната емоция, защото негативната емоция остава по-силна от позитивната. Значи омразата продава. По-интересна. Така Да. се Или получи. гнева. Гнева и закачката продават. Затова и всички смешни мемета, които провокират наши интереси, които си изпращаме, в тях винаги има някакъв конфликт. Нали? Те не са абсолютно... Не всички са невинни. Нали? Винаги има нещо, за което да се хванеш и което да те извади малко или много извън равновесие. За да ти стане смешно, в крайна сметка, или за да те привлече. Важното е, че в Zack Frame Academy не просто ще се занимаваме с интересни теми. Може да се скандализирате, може да не се скандализирате. При всички положения, поне някой ще бъде скандализиран от това, че не сте дошли в Zack Frame Academy. Така че Най-малкото следете и гледайте предаванията, които прави. Zack